Уважаеми родители, гости, дами и господа, скъпи абитуриенти, да сведем глави, прави, в едноминутно мълчание да станем съпричастни с траурния ден на България. Да почетем паметта на жертвите от наводнението във Варна и в Добрич. Господин Горанов, може да започнете церемонията по награждаването и връщането на титлите на абитуриентите от село Драматург Петър Берон. Уважаеми ученици от 12 А и 12 Б клас на Средното общообразователно училище Доктор Петър Берон, град Червен бряг. Във ваша чест ще звучи химна на Република България и химна на соло Доктор Петър Берон. Марина Румен Пенкова, отличен 5,70.
Милена Викторова Лазарова отиче 6-0-0. Симона Петрова Николова отиче 5-92. Жетелина Йоткова Илиева отиче 5-64. Светомир Лучев Георгиев отиче 5-86. Английски език. Биляна Сашева Абланска отличен 6-0-0. Вирджиния Томкова Петкова отличен 5-86. Веселин Лилков Видов отличен 5-70. Гергана Светанова Бонева отличен 5-68. Десислава Ивайлова Цанова отличен 5-61. Йоана Крумова Стоянова отличен 5-54. Йоана Павлинова Георгиева отличен 5-71. Марина Румен Пенкова отличен 6-0-0. Елена Викторова Лазарова отличен 5-77. Симона Петрова Николова отличен 5-99. Светомир Любчев Георгиев отличен 5-91. Физика и астрономия. Виктор Ивайлов Данчев отличен 6-0-0. Математика. Илиана Евгениева Тошева отличен 5-65. География и икономика. Глория Божидарова Георгиева отличен 5-51. И биология и здравно образование Светозар Тодоров Цветанов отличен 5-65. Благодаря ви, мили момчета и момичета, че завоювахте този престижен резултат за средното общообразователно училище Доктор Петър Берон. Моето приветствие към вас, момчетата и момичетата от випуск 2014 е за времето. Представете си, уважаеми момчета и момичета, че имате банка, която всеки ден зарежда по сметката ви 86 400 долара. Остатъкът не се прехвърля за следващия ден. Всяка вечер служителите изтриват това, което не сте успели да покажете. Какво ще направите? Ще използвате всичкото стотинка, разбира се. Всеки от вас разполага с такава банка. Нейното име е време. Всяка сутрин имате в наличност 86 400 секунди. Всяка нощ това, което не сте успели да инвестирате за добри дела, бива залечено безследно. Всеки ден за вас се отваря нова сметка и всяка вечер тя се закрива. Ако не успеете да използвате депозита от деня, загубата е за ваша сметка. Няма шанс да си върнете незизгубеното. Няма начин как се прехвърлите за утре. Трябва да живеете в настоящето с това, което ви е дадено днес. Затова били момчета и момичета от 12-я и 12-те клас. Инвестирайте го така, че да се радвате на здраве, на щастие и успех. Часовникът отмерва вашето време. Направете деня си възможно най-добър. За да разберете колко струва един месец, попитайте студент, който трябва да повтаря годината. За да разберете колко струва една седмица, попитайте редактора на седмичен вестник. За да разберете колко струва един час, попитайте двама влюбени, които очакват да се видят. За да разберете колко струва една минута, попитайте някой, който е изпуснал влака. За да разберете колко струва една секунда, попитайте някой, който е преживял катастрофа. За да разберете колко струва една стотна от секундата, попитайте носител на сребърен медал от Олимпийските игри. Ценете всеки миг от живота, който навлизате. Ценете го още повече,
ако до вас са вашите родители, приятели, съученици, за които отделяйте част от времето си. И запомнете, времето не чака никого. Вчерашният ден вече е история. Утрешният ден е мистерия. Днешният ден е дар. Използвайте, уважаеми ученици, всичко пълноценно, което сте придобили в СОУ Доктор Петър Берон и го инвестирайте в повече знания, умения и професионализъм. А аз знам, че вие ще го направите безупречно. Мислете творчески и бъдете различни, защото винаги може по-добре. Помогнете с каквото можете, за да направите света около вас по-добър. Успешен старт в живота! И с това послание, стъпка високо и нагоре, започва ритуала по връчването на заветния документ. Моля класните ръководители да заповядат. От община Червен бряг и от СОУ Доктор Петър Берон за отличен успех и завършване на средно образование. Валенсия Светелинова Илиева. Много добър, 4,87. Грамота от община Червен бряг и от СОУ Доктор Петър Берон за отличен успех при завършване на средно образование 5,95. Вирджиния Донкова Петкова. Веселин Лилков Видов. Много добър, 5,05. Thank you.
Отишен 5.86 и гранатка от Шарджа Бенга и Солков професор Дрон за отличен успех при завършване на средно образование. Илана Иванова Иванова, много добър, 5.36. Иоанна Крумова Стоянова, отличен 5.75. Гърмалата Шинаде Време, писал доктор Петър Дрон за отличен успех при завършване на средно образование. Иоанна Павлинова Георгиева, отличен 5.93 и гърмалата Шинаде Време, писал доктор Петър Дрон за отличен успех при завършване на средно образование. Маргарита Георгиева Бергер, много добър, 4.77. Марина Румен Пенкова, отличен 5.95. Оли Анатолиева Ангелова, много добър, 4.96. Свилена Викторова Лазарова. Симона Петрова Николова, отличен 5.99. За отличен успех при завършване на средно образование. Василин Иванов Пасов, много добър, 5.05. Светелина Йокова Илиева, отличен 5.58. Гръмостан от община Червенка и Солтор Пропетър Дрон за отличен успех. Депозар Тодор Петанов, много добър,
към знание и да го допълните с мъдрост.
Благодарим ви за грижите, които положихте за нашите деца, за духовните сили на настойчивост, които се преборихте с трудностите, за да получите заслуженото удовлетворение от добре свършената работа. Нека любовта на вашите ученици бъде най-ценният дар за труда ви. Благодарим.